Имате нужда от почивка, но не просто престой в хотел, ами истинско преживяване. Представете си следното: гореща минерална вода, чаша бутиково вино и разходка в Царски парк. С GP Travel ви каним на незабравим спа уикенд в Девин. Градът на здравето и минералните извори ви очаква на 27 февруари. Пътят ни минава през историята. Ще посетим Перушчица и ще се разходим в приказния парк на царската ловна резиденция в Кричим. Място, което е очаровало самия княз Фердинанд със своите екзотични растения. В Девин ви даваме пълна свобода. Може да се отдадете на пълен релакс с джакузито и сауната или да изследваме заедно Ягодинската пещера. Една от най-красивите в България, известна със своите уникални пещерни бисери. Преди да се приберем, ще спрем за фотопауза на величествения язовир Въча и ще посетим бутиковата винарна Вила Юстина. Там ще проследим пътя на виното и, разбира се, ще дегустираме най-добрите им реколти. Цената е 150 евро и включва транспорт, 2 нощувки с закуски и вечери, ползване на пълен спа пакет и посещенията по програмата. Тръгваме на 27 февруари. Пишете ни в коментарите думата СПА, за да ви изпратим оферта, или резервирайте направо на сайта ни gptravel.bg.